Ръцете обтегнати. Влизаме, правиме. Раз, два, на три взимам въздух и излизам. Първите готови. Браво! Браво, Алекс! Казвам се Петър Шопов и отскоро съм треньор по плуване в Национален спортен клуб Олимп. Развивам плуване за здраве, плуване за възрастни, както и подбор на бъдещи състезатели. Най-важните умения, които се придобиват, са сигурността при придвижването във волната среда чрез четирите стила, както и технически правилно изпълнение на елементите от четирите стила. Правиме, внимавай, 8 дължини, като ги разделяме на 2 по 4. Дъската отпред, ръцете по средата, краката работят. Мария, слушаме ли? Качествата, които искам да притежават моите пловци, както във волната среда, така и извън нея, това са дисциплина, понеже дисциплината е в основата на всичко, отговорност, трудолюбие, както и стимул за развитие. Целите, които си поставям в тази възраст, това са на първо място правилно усвояване на техническите елементи от четирите стила, развитие на физиката, психиката, както и здравословното им състояние, също така и добродетели. Давай максимално, давай краката, давай, иска Макс. Извън басейна, освен добри пловци, искам да възпитам деца за пример, както и деца, които да заобичат спорта. Чувството да работя в Национален спортен клуб Олимп е невероятно, защото тук получавам отношение, уважение, както и подкрепа по време на работа, така и извън работно време. Тук срещнах хора, които търсят развитие, а именно точно това търся и аз.